Здравейте! В този видеоклип ще покажем как запалваме ракетна печка. Отваряме клапана за въздух, за да може да влиза максимално много кислород, и отваряме горния капак. През него пускаме съчки, които сме си предварително подготвили, които ги поставяме така, че да не задръстваме самият приток на въздух. Ето по този начин. И също можем да поставим и някое по-голямо дърво, за да осигурим по-бавно изгаряне на самата печка. Ето по този начин. След което отваряме предния капак, който е важно по време на самото горение да не бъде отворен. Сега само го отваряме, за да направим запалването, където ще поставим в основата и бучка сух спирт за запалването. Поставяме бучката сух спирт вътре в основата. И сега в случая за по-бързо запалване, тъй като не използвам никакви хартии или други такива неща, които са лесно запалими, ще използвам горелка, за да запаля основата на дръвчетата. Мога да всъщност затварям отгоре самият капак. Това беше важно, за да може, докато не се разгори добре печката, да няма дим. След като вече виждаме, че е тръгнала тягата навътре, както е правилно, можем да леко даже да оставим отворен този капак, за да се разгори самият огън. Отворен. Вижда вече как е започнала да работи самата печка. Ако имам други дръвчета, мога да поставя и тях. Първоначално оставям отворен максимално въздушния клапан, като в последствие може да се леко да се намали за по-бавно горение и тлеене. Предимствата, когато ползвам ракетна печка, са значителни пред конвенционална. Аз лично бях направил сериозно проучване в интернет за самата технология, за видовете такива печки. И първоначално само на теория, едно е да разбереш за предимствата на теория, но друго е да видиш предимствата и на практика. Някои от нещата, които ми направиха силно впечатление, че наистина тази технология успява да съхрани топлината за много дълъг период в самият дом, което всъщност увеличава за мен много силно ефективността. И при този тип продукт неопитен потребител може да постигне изключително много по-висока ефективност, която същия този неопитен потребител в конвенционална печка не може да постигне. Ако човек е опитен потребител, би могъл да достигне една изключително висока ефективност, където в интернет на гориво, но тук не става въпрос най-вече и за разхода на гориво, става въпрос за емисиите в околната среда на мръсен въздух. Вие знаете, че една обикновена печка на дърва доста пъти, особено когато тлее, може да предизвика доста силен дим от комина, докато не случайно тази технология се нарича бездимна печка. Изключително почти никакъв дим не излиза от комина, което е също феноменално. Саждите са значително по-малки, така че предимствата на продукта са много. Някои твърдят като един вид недостатък в кавички, че трябва често да се зарежда и не може да тлее както една обикновена конвенционална печка, но всъщност за мен като потребител това съвсем не е така. Аз специално си оставям да тлее
и тя работи много добре, като изгаря също бавно определени определени дъщици, които са с или дървен материал, който използвам за гориво. Запалвайки само предната част и върха, той гори изключително дълъг период от време. Да не говорим за самия комфорт, който предизвиква в дома. Усещането за камина е изцяло запазено, тъй като се вижда и живият огън. Още повече този модел има възможност да се слага стъкло, както аз в момента съм показал. Е сложено стъкло на вътрешния комин, който дава възможност да се вижда не само огънят отпреде на самата горивна камера, но и самият огън, който е във вътрешния комин. По този начин с две места, където декоративно наблюдаваме огъня, е изключително приятно и създава много голям комфорт и много приятни усещания за потребителите. Аз съм като потребител изключително доволен от продукта.